И здравейте, аз съм Морис БГ и днес ще си играем Quake на Hostwood. Да, чакаме да дойдат хора. Готин пич. Морис БГ е готин. Скоби пич. Yes! Готино. Окей. Аре, някой няма ли почна? Сега видим колко човека има. Окей, окей. Join it and да his vote. Кой ми vote? Има ли значение вотре? Дебре, няма ли дойдат хората? Това не е нещо. Защо? Написа. Така, почваме. И дано победиме. Това да е най-важното и да не играме с някакви прота. Отиваме са тим. Нищо, няма значение. И почнахме. Имам вече някой скил. То искам да го бия. Някои хора вече имат много килове. Искам така да го бия. Защо не го бих? Кажете ми сега защо не го бих. И той не знае как му бих. Не ме цели, няма смисъл да ме целила. Аре, бе. А ти? Не, той не искам да убия, не. Що джумпна? Окей, с един кил съм. Гон човек. Плеер. Боже, нашли нищо. Нищо, просто си седя така. Да, окей. Ако искате още така клипове, напиши, харесайте и разбира се, коментирайте. Ако нещо не знам, да го вече да го знам, нали? Харесайте го, искате още Quake. И така. И как има... Някой ще е шифтанал. Ама гънто няма хора във ватето. Това човек ли е? Не. Дебре, ту няма хора. Баси. Бах ти кефа. С зор един човек убих. Бах ти кефа. Защо ме оставете, бе? Да всъщност не ме оставете. Елате ми, бе. Елате, уе. Аре, бе. Ще убия. Ме вкъпте. Не. Някой благоразумен. Иска ли да ме килне? Горе се води битка на готини хора. Килнах. Дабъл кил. Добре, имаме... колко кил? Тъпо. Някакъв не взема дабъл. Гадина. Окей, този клип надявам се да ви хареса. Той се спомнят с... Надявам се да ви хареса този клип и така нататък. Такива човек. Идва или. Нека дойде, бе. Аре, бе. Дека е. Така. Ще така пука. Трюфел. Шпи. Шпинк.
Окей, имаме 7 кила. И нищо. Добре. Я. Но защо? Защо ме? What the fuck? Кой има? Никой има ли в много килове? Да, тук. Защо оставите Морис БГ на мира? Къде ще му убия да? Ще ме килват ли? Не. Разбира се, нямам да ме килват. Защото някой вече победи. След 2 кила някой ще победи. Те е ясно, аз няма победя, но поне ще съм играл с гордост. Имам и килове, имам и не килове, тъй че този клип... Косана, бе! Окей. Надявам се клипа да ви е харесал и до скоро. Харесайте и коментирате, за да искате още такива неща, клипове. Харесайте, за да има още такива клипове и до скоро.